Надявам се всички да ме чуват добре. Днес, заедно с моите колеги Велислав Русимов и Ивайло Борисов, ще ви представим част от възможностите на 3D Experience и възможностите за екипна работа на SolidWorks и управление на данните на SolidWorks вътре в платформата 3D Experience. Има няколко вебинара, свързани с платформата 3D Experience, за която сме разказвали и в някои от предишните месеци. Един от първите вебинари, който се казва 3D Experience бизнес платформа за ефективни иновации, беше проведен от нашия колега Стефан Стефанов. С QR кода можете да директно да отидете на уеб адреса, където да го гледате, или долу, както виждате, има и линк към YouTube, така че ако имате интерес, можете директно да снимате този слайд. Аз ще задържа така още няколко минути. Моя колега Стефан Стефанов разказва за базовите, за основната концепция, основната идея на бизнес платформата 3D Experience. Така, някои от следващите вебинари, които сме правили във връзка с 3D Experience, е свързан с това как можете да получите достъп до вашите SolidWorks проекти от всяко място с платформата 3D Experience. Там повече насочихме вниманието към една от съвсем базовите роли в 3D Experience, колаборатив бизнес иноватор, която съдържа няколко различни приложения. Така че също доста интересен вебинар, който разкрива част от възможностите на платформата. Отново ще задържа още малко, така че да можете да направите скриншот или да си запишете съответния линк, където да видите записа на този вебинар. И именно в нашия YouTube канал можете да ги достъпите и да откриете включително и допълнителна информация. Нека да продължим. Аз ще кажа няколко думи съвсем въвеждащи за тези от вас, които не са запознати с идеята на 3D Experience. Като цяло, платформата 3D Experience е облачна платформа, която предоставя на различните екипи, които разработват съответните изделия, цялостна възможност за комуникация, за работа, за създаване на техните продукти, реално целият им бизнес да върви в платформата 3D Experience, и то в реално време. Именно затова от да се използват термина екосистема, защото всъщност вие през платформата можете да както да проектирате, да комуникирате, да се свързвате с вашите клиенти, доставчици и партньори. Така че можете да управлявате цялата си документация вътре в платформата. Тук имам няколко ключови възможности, които съм изброил, за това, че платформата свързва различни хора, идеи, техните данни, техните файлове и като цяло идеи и решения в едно обобщено място, в една обобщена интерактивна среда, която може да бъде достъпена по всяко време, от всяко място и то през всяко устройство. Тази платформа ви дава възможност да съхранявате и да достъпвате вашите данни лесно и бързо. И както споменах, можете да споделяте цялата документация с различни заинтересовани лица, които са както във вашата компания, така и извън нея. Цялата платформа има
т.е. вътре в самата платформа, вие можете да създавате различни информационни табла, така наречените дашборди, в които да събирате няколко различни приложения, които да ви вършат работа за конкретния момент и много бързо и лесно можете да превключвате между различни такъв тип информационни табла, с които да управлявате информацията, която ви интересува и да я откривате. Така че сега в днешния вебинар ние ще разгледаме в повече подробности възможностите на SolidWorks и по-скоро възможностите за връзка на SolidWorks с платформата 3D Experience, именно чрез един проект, по който ще работим. Ще започнем като един малък инженерен екип от няколко души. Аз и моите колеги ще влезем в ролята на един такъв инженерен екип, който ще работи по промяната на част от този, да го наречем, изследователски робот или по-скоро робот, който служи за сервизиране. И именно затова сега ще структурираме нашата презентация. Всъщност е подредена в три основни стъпки: свързване на SolidWorks с облака, оптимизиране на екипната работа и разрешаване на конструктивните проблеми заедно. Като ние ще започнем с първата точка, ще разгледаме как можем да свържем SolidWorks с облака, т.е. ще разгледаме ежедневната работа на конструктор, който с възможностите на SolidWorks и с допълнителните добавки към SolidWorks за връзка с облака ще може да работи съвсем лесно, удобно. След това ще разгледаме оптимизираната работа и не на последно място ще видим и работата в екип. Това сме ние, така че сега ще започнем с самата презентация и ще ви покажем част от възможностите на платформата. Като аз сега ще дам думата на моя колега Ивайло Борисов, който ще влезе в ролята на инженер-конструктор. От своя страна аз в последствие ще вляза в ролята на ръководител на екипа, а пък също така и моя колега Велислав Русимов също ще влезе в ролята на инженер-конструктор и ще разгледаме как можем да работим с платформата и с информацията, която създаваме в SolidWorks през платформата 3D Experience. Така че сега давам думата на моя колега Ивайл. Чуваме ли се? Да, аз те чувам. Добре, това е много добре. Така, здравейте и от мен. Както вече Ники каза, казвам се Ивайло Борисов и сега ще ви представя работата на един конструктор в SolidWorks в комбинация с платформата 3D Experience. Като в случая ще започнем с един SolidWorks, който е инсталиран на столната ми машина и към който има SolidWorks 3D Experience SolidWorks Connector, което е add-in, с помощта на който вие може да управлявате вашите файлове директно през самия SolidWorks. Така, директно в панела на add-in, който виждате тук, може да получите съобщение от платформата. В този случай става въпрос за нов пост в нашата платформа, където изрично съм упоменат аз като човек, който да започне работата. Виждам едно изделие, снимка на изделието, по което трябва да започна работа, след което директно отново през нашия add-in мога да започна търсене на това изделие и след като
стартирам търсенето, получения резултат, виждам, че това е един капак и директно с провлачване с мишката от платформата мога да отворя и да заредя нашето изделие директно в моя SolidWorks. От тук нататък в моя панел, за да премина към последваща работа, трябва да взема права за редакция на тези файлове, като това нещо става с командата Reserve в платформата и по този начин системата ми дава всички права, за да мога аз да модифицирам нашите файлове. В този случай ще добавя едни ролки и тяхните свързващи елементи и след като направя модификацията по това наше изделие, сами се досещате, че то е част подборка от нашия крайен продукт, като как мога да видя и да намеря нашия крайен продукт, сами се досещате, че с търсене това нещо би станало, но в 3D Experience разполагате с приложението Relations, с помощта на което директно в панела на SolidWorks може да видите кои са компонентите на по-горно ниво, свързани към нашето изделие. И не на последно място, директно от приложението, мога да избера тази сборка да бъде отворена в SolidWorks, като имам и опцията да избера режима на отваряне. В момента, в който заредя нашата главна сборка, виждам, че тя вече е обновена. В нея са вече визуализирани промените, които направих по капака и от тук нататък остава естествено да взема права за редакция и върху нея, отново с командата Reserve, след което вече имам възможност да съхраня нашето обновено изделие директно в нашата платформа. Когато стартирам командата Save, излиза един прозорец с списък с отделните компоненти, като тук аз имам допълнителна възможност да избера за подсборката на нашия капак да бъде създадена нова ревизия, мога да въведа коментар и на последно място да освободя след запазване на файловете, да ги освободя същите тези файлове за други мои колеги, които могат да започнат да ги редактират. И по този начин видяхте как директно в SolidWorks, инсталиран на столния ми компютър, аз имам достъп до онлайн платформата 3D Experience и мога да управлявам файловете, които са съхранени вътре в нея. На по-късен етап, може да съм си отново на компютъра, може да съм в цеха, да речем, или в командировка и как мога да достъпя платформата 3D Experience? Ами това може да стане от всяко едно устройство, без значение лаптоп, таблет, телефон, през браузъра може да достъпите отново нашата платформа и тук аз да извърша някаква допълнителна работа през нашия браузър. В този случай това, което виждам в момента е как в приложението Bookmark Editor аз мога с провлачване с мишката да си създавам бързи връзки до определени изгубени единици, така че те да са ми на една ръка разстояние. Как мога да ги ползвам тези връзки? Ами ако си добавя още едно приложение, което се казва Collaborative Tasks, където може да се управляват всички задачи, които трябва да свърша, към конкретна задача, отново с провлачване, тази бърза връзка от Bookmark Editor, аз мога да я прикачам към конкретната задача, която в случая е нова разработка на ролки. Отделно от това, в платформата разполагате с други допълнителни приложения. В случая това е едно приложение Product Structure, в което паралелно в табличен вид и визуално може да преглеждате едно изделие, като допълнително има възможност да търсите в контекста на сглобената единица други обекти, в случая една подсборка. И в момента, в който ви излезе в табличния вид на търсене, тя се маркира и в визуалното пространство в дясно. Табличната информация, сами се сещате, че имате детайлна възможност да добавяте и премахвате колони, може да ги разтегляте и свивате без никакъв проблем, а в
визуалната област може много детайлно да преглеждате изделието и да си маркирате различни компоненти от него. Другото, което е към всеки един компонент, в случая всяка една подсборка от изброените, които виждате тук, имам възможност да създавам допълнителни връзки и да прикачам файлове, които в случая дори не са CAD файлове. В този случай става въпрос за един PDF файл, който съдържа информация за необходимите ми инструменти. И виждате колко лесно става самото прикачване. И по този начин този PDF е винаги свързан с нашата сгубена единица. От компаса, който виждате горе в ляво, това е основният инструмент, през който преминавате в 3D Experience, имате достъп и до всички ваши приложения, които са ви налични. Та е едно от тези приложения 3D Play, който стартирах. През него може да визуализирате вашата сгубена единица. А в този случай тази визуализация аз ще прикача, в случая прикачих, към един от панелите на нашето табло, така наречения дашборд. Отделно от това, от самото приложение 3D Play, мога да си създам скриншот на конкретното изображение, което съм визуализирал. И накрая, към нашия панел, освен визуализацията с 3D Play, ще добавя и приложението Bookmark Editor, което вече споменахме, с бързи връзки към конкретните компоненти. А какво е най-хубавото от цялото това нещо, когато работите в една платформа, е този панел, който току-що направих, с тези две приложения в конкретните изгледи, аз мога да го споделя с моите колеги, като за целта използвам команда Share. Мога да го изпратя до конкретен потребител, търсейки го по име, а мога да го споделя и с всички колеги, с които разполагат с линк. В момента, в който копирам линка, мога в нашия форум, да го наречем, където беше пуснат поста за необходимата промяна, аз мога да въведа коментар, в случая като упомена изрично Ники, който ми зададе задачата, да му въведа някакъв текст, в случая да поставя този линк към това табло, което направих и съответно да добавя и скриншота, който генерирах и той да бъде част от моя отговор към него. И всичко това, пак казвам, онлайн в платформата 3D Experience. С това затваряме първа точка, в която вие видяхте как може да използвате вашия инсталиран SolidWorks на вашата настолна машина в колаборация с платформата 3D Experience с помощта на един add-in към нея. Като по този начин вие може да бъдете продуктивни още от началото на вашата разработка и да сте абсолютно сигурни, че вашите данни са съхранени правилно и ще бъдат така, както сте ги оставили. Сега към втора точка ще върна думата на колегата Ники, който ще ви покаже как изглеждат нещата от гледната точка на менеджер. Надявам се да ме чувате. Да, чува се. Добре, супер. Така, значи сега продължаваме с работата, която е на ръководителя на екипа. Да кажем, че той не е CAD потребител, т.е. той не прави някакви модификации вътре по 3D моделите. Той добавя разни коментари, преглежда това, което са създали неговите колеги и именно с възможностите на платформата. Сега от тази гледна точка, без да е необходимо аз да имам някакъв специализиран хардуер, мога това нещо, тази платформа да я достъпи от всяко място, от всяко устройство, необходимо ми е само единствено интернет браузър. И именно затова сега директно през интернет браузър ще мога да прегледам това, което Ивайло ми е изпратил. И именно в нашия форум виждам, че той ми е изпратил един линк, който аз мога да го отворя и веднага виждам
таб, който мога да добавя в моя дашборд. Това е таба, който Иво преди малко направи с приложението 3D Play отляво и с приложението Bookmark Editor, което съдържаше ключови модели, свързани с промяната на този проект, така че да е възможно най-удобно за всички работещи по този проект, бързо и лесно да откриват информацията. Сега с приложението 3D Play, това, което ще направя е да го разгледам този модел в малко по-големи детайли. Както виждате, директно в моя интернет браузър, аз дори бих могъл да направя един разглобен изглед, така че да се запозная в по-големи детайли с неговото устройство. Също така, директно в моя браузър, аз мога да направя и някои измервания, свързани с това, така че да съм сигурен, че промените, които са били направени, са коректни или пък, ако имам някакви забележки, да мога по някакъв начин да ги отразя. Директно в платформата аз мога да правя съответните измервания, които ме интересуват. Сега мога да направя измерване, което е свързано именно с отдалечеността на тези ролки. И съответно изпитвам известни опасения от това, че по време на работа на този автономен робот може да се получи известно усукване. Тоест аз виждам някакъв проблем. Тук в платформата има специализирани приложения, с които можете да отразявате и да описвате съответните проблеми. Именно за това аз сега директно в платформата мога да стартирам приложението 3D Issue, с което мога да документирам проблема, който съм забелязал. Стартирайки това приложение, мога доста интерактивно да опиша какви са проблемите, които виждам, това е риск от усукване на ролките, който аз забелязвам, и директно в 3D модела мога да посоча с курсора на мишката именно конкретното място, което виждам, и конкретната сглобена единица, която виждам като проблем. И както виждате, тук мога да посоча и човек, който да е отговорен за решаването на този проблем, а именно това е моя колега Ивайло. От тук аз бих искал да му добавя и малко повече информация, така че да е по-лесно за него той да реши този проблем. Съответно, имам някаква идея в главата си, която бих искал по лесен и интуитивен начин да мога да я отразя в този 3D модел, и то без да е необходимо аз да имам някакъв инструмент за проектиране с различни специализирани такива възможности, които да коригират този 3D модел. И именно затова в платформата ще използвам приложението 3D Markup, с което мога да покажа точно зоната, която считам за проблемна, и съответно да посоча на моя колега евентуален вариант за решение. Както виждате отляво, аз мога да запазвам различни по вид означения като изгледи, а пък директно в графичната област аз мога да добавям такъв тип, как да кажем, означения, да, и текст, така че да окажа, че бих искал моя колега да добави стабилизатор между тези ролки, така че да се избегне съответното усукване. След като съм упоменал тази информация, сега мога да се насоча към така наречения панел, който съм го кръстил в моя дашборд, Project Tasks. Там аз съхранявам всички задачи, които съм давал или ще дам на моите колеги, и мога по много лесен, бърз, интерактивен начин аз да задавам задачи към моя колега Велислав. Ето, виждате, аз създавам една задача, в която описвам, че трябва да бъдат добавени крепежи и да се създаде съответния чертеж към дадено изделие, което мога директно да открия в платформата. От тук аз мога да задам
кой е този колега, за който става въпрос. Директно в платформата мога да го открия и да окажа, че именно в това приложение Collaborative Task, аз мога да виждам както задачите, по които аз съм работил, така и различни други задачи, по които мои колеги са работили, кои в момента се работят, кои са завършени. Имам доста лесен и удобен начин, по който директно в браузъра, от всяко едно място по света, без значение от устройството, аз мога да видя текущите задачи, които има нашия екип. И сега, показвайки това нещо, моя колега Вили получава пък съобщение на база на тази задача, която аз съм му изпратил. Именно за това аз след малко ще дам думата и на него, но преди това нека да видим, да завършим тази втора точка, с която тук ще акцентираме върху това, че както виждате, можем много лесно да работим в платформата 3D Experience, именно защото тя оптимизира екипната работа. И оптимизира, защото вие можете да работите много бързо и лесно, споделяйки различна по вид информация, интерактивно, с различни мултимедийни, да ги наречем, съобщения, картинки, видеа и така нататък, които можете да добавяте към тази платформа. Имате проследимост на промените и можете да следите всяка една от задачите. И също така не е необходимо някакъв специализиран хардуер във връзка с това, което ви показах. Сега обаче, за конкретния случай, клиента, който ни е пуснал, така да се каже, който ни е дал, изпратил ни новите си изисквания, клиента се нуждае от бърз отговор, така че аз и най-вече моите колеги ще трябва да работят по един и същи модел и то по едно и също време. Което вече тук идва интересната част за това как можем да разрешаваме конструктивните проблеми заедно. И то, както знаете, без да имате правилните права за писане, когато говорим за файлова структура, неволния презапис от работата на някой друг може да се случи така и да доведе до много големи проблеми. И когато работите с традиционната файлова система. Докато тук, когато вече работим в платформата и още повече, имайки възможност да работим дистанционно, без необходимост от хардуер специализиран, нека да видим как точно нашия екип може да работи заедно, така че да реши проблемите, които са възникнали. И сега от тук аз ще дам думата на моя колега Вилислав, който ще продължи с останалата част от презентацията. Така, здравейте Вили, на всички чуваш? От мен. Да, чувам Добре. Те. Мисля, аз се чувам. Супер. Супер, това е хубаво, нали? Окей, да продължавам нататък с презентацията или по-скоро демонстрацията. Както виждате, ние сме на три различни места, на три различни локации, даже може да сме и с три различни операционни системи. В моят случай аз ще бъда с моята си операционна система на лаптопа и се прехвърлям към SolidWorks. Моята работа ще е да работя изцяло в SolidWorks и тези приложения, които Ивайло, които Ники използваха, моята работа ще бъде да ги използвам тези приложения вътре в SolidWorks, което е напълно възможно. Ами, нека стартирам. Виждам нотификацията, която ми подсказва, че има задача за мен. Даже виждам информация за тази задача. Мога директно да я отворя тук в програмата SolidWorks, но ако искам, мога и да използвам приложението, което е вътре в SolidWorks Collaborative Tasks. Ами, ето ги. Виждам, че имам задачи за вършене. Виждам също така и че имам свършени задачи, но това не ми прави впечатление за момента.
прибутвам си задачата, че вече съм я подхванал и започвам работа по нея. Виждам информация за задачата, също така и файла. А може би ви прави впечатление, че този файл беше запаметен от Иво, но той го отпусна, така че аз мога спокойно в момента да го сваля, без да сме в локална мрежа или нещо подобно, и да го отворя в SolidWorks. След като съм отворил това нещо в SolidWorks, мога да си затворя приложенията, така че да не ми пречи, мога и Task Pane да си го оставя за всеки случай, ако излезе някаква нотификация, съобщение или нещо друго. Ами, окей, преди да продължа с изпълнението на задачата, мога да разгледам структурата на това assembly и да резервирам конкретното assembly за работа. По този начин главното assembly ще остане за работа при мен, но под асемблитата ще бъдат свободно достъпни към останалите потребители. В случая Ивайло може да продължи с вмъкването на този стабилизатор. Ами ето, резервирам си най-главното асембли по този начин и виждате този зелен ключ, който се появи. Следващата стъпка на там е да продължа с моята задача, а именно да добавя нужните скрепителни елементи, а в последствие и чертежа. Тези промени, които направих, мога да ги запаметя директно онлайн и по този начин Иво ще вижда тези промени при обновяване на асемблито. След като го запаметя, всичко това нещо отново се прехвърля по мрежата към моите колеги, към облака. Добре, след като се запамети това нещо, пристъпвам и нататък със следващата ми задача, поставена от Ники, а именно създаването на чертеж. Както виждате, в момента работя само и единствено в SolidWorks и никъде другаде. Ами, нека започна и със създаването си на чертежа. Той ми е казал, че му трябва чертеж с скрепителните елементи и спецификация. Ами, точно това нещо и правя. Няма разлика дали ще работя само на SolidWorks или по някакъв друг начин. Не искам да ви карам да се страхувате или нещо подобно. В момента съм си на една стандартна версия на SolidWorks, нищо повече. Но ето, вече съм почти готов с моя чертеж и с упоменаването на скрепителните елементи. Разбира се, по същия начин мога да си запаметя чертежа и да го съхраня в интернет пространството, т.е. в нашият сигурен облак. Добре, ами нататък мога да дам думата вече на колегата ми Ивайло, така че да видим той докъде е стигнал с неговата задача. Иво, дали се чуваме? Аз те чувам, а ти? Супер. Добре, ами ти си. Добре, така. Докато Вили се занимаваше с чертежа, създаването на чертеж и неговото детайлизиране, аз от своя страна, през браузър на своя компютър, ще достъпя една друга секция, която имаме и която ни е поставена на панел. В случая става въпрос за приложението Issue Management, с помощта на което може да управлявате възникнали потенциални проблеми, като имате възможност да опишете конкретния проблем, да зададете приоритети и неговото влияние върху нашия продукт. А допълнително, преди да започна работа по решаването на този проблем, добре би било да уведомя моите колеги, че съм започнал работа, като това става, като му променя статуса на самия проблем и го вкарам в InWork, като по този начин, нали, моите колеги ще видят, че съм започнал работа по него. Мога да видя кои сгубени единици има прикачени към този проблем, а отделно от това нещо, в секция Attachment мога да видя и бележки, които са ми оставени от Ники, в случая бележка, която е създадена с приложението 3D Markup. Същата тази бележка аз мога да я отворя отново с приложението 3D Markup и да видя какви коментари е въвел Ники, както и да се запозная отблизо с това, кои сгубени единици ще участват в промените, които трябва да направя. Това става визуално. Нещото, което забелязах, е, че сгубената единица, която съдържа капака и съответно ролките,
В случая липсва като прикачен компонент. Но отново, както вече веднъж ви показах, с приложението Relation, това нещо може много лесно да бъде поправено, като директно от проблема може да стартирам това приложение, да си заредя визуално всички свързани компоненти и да видя, че да, сборка на по-горно ниво съдържа капака и съответните еролки. И директно, както съм го отворил тук, отново по най-лесния начин с провлачване на мишката, аз мога да добавя този компонент и той да стане част от този компонент да стане част от нашия проблем. Отделно от това, отново директно от тук имам възможност да отворя този компонент, както виждате от нашия браузър, директно да ми се отвори в SolidWorks, като след като ми се зареди тази сборка в SolidWorks, виждам един голям червен катинар, който в първия момент може да стресира нещата. Какво ми показва той? Ми показва ми, че главната сгубена единица се държи от колегата Вилислав Русимов и в момента той работи по нея. Ама в случая, когато работите с платформата, това не е проблем, тъй като аз ще работя на по-ниско ниво и в случая ще взема за редакция с командата Reserve само роките и техните държачи. Виждате, появи се зеления ключ, че вече имам права за редакция. Сега ще си отворя само роките с държача и изключително набързо, тъй като вие сте запознати с работата в SolidWorks, ще поставя държач, съответните крепежи и съответно ще се направят и дребни корекции в държачите. След като съм поставил стабилизатора, мога да преминя към съхраняване на нашата сгубена единица. Това става с командата Save. Като какво ще се промени? Ако виждате, в списък с компоненти, в колона Status, част от компонентите са с зелени отметки, а друга част са с оранжеви дискети. В случая това значи, че тези компоненти са променени. И след като завърша командата Save, то те ще се променят и всички компоненти ще са маркирани с зелена отметка, което е сигурен индикатор, че вашите файлове и промени са качени на платформата 3D Experience и са съхранени на сигурно място. Стартирам командата Save, отваряме се един такъв прозорец, в който виждам, че имам две забележки за два от компонентите. Какво ми казва системата? Системата ми казва, че са направени промени върху детайли, върху които аз не съм взел права за редакция и които не са резервирани от мен. Това в случая, когато работите през платформата, не е никакъв проблем, защото дори без да излизам от този прозорец, аз мога с натискането на един бутон Reserve, системата автоматично да ми резервира всички променени от мене компоненти, след което отново ще избера отметката да освободя след записване на файловете, самите те от моята резервация. И след това мога да се върна отново в нашия браузър, в приложението Issue Management и да упомена, че този проблем вече е оправен и съответно това може да стане като сменя неговия статус и го пратя в състояние, в което той е за проверка от моя менеджер. Отделно от това, тъй като Вили работеше по главната сгубена единица, в платформата имам възможност и да му изпратя директно съобщение до него, като в съобщението ще напиша просто да си обнови, да му напомня да си обнови съответно сборката, която съм променил. И ще видите как той ще получи това съобщение. А сега ще му върна отново думата, за да продължи нататък с демонстрацията. Окей, след вече отново сме. Да, чуваме се. Отново вече аз съм на линия. Ами, добре, виждам, че Иво е направил промяна. Ние работим по едно и също време, общо взето с едни и същи детайли. Само че аз съм резервирал по-главното асембли, а той е резервирал под сборка. Веднага в графичната среда се визуализира именно тази оранжева дискетка, която ми подказва, че в момента е направена промяна, но тя не е
отразена на моето асембли. Най-лесният начин за това нещо е аз да презаредя компонентите, които Иво е редактирал. Разбира се, първо ще си получа нотификацията, както си му беше реда, и след което ориентирам се къде е 1365, както той ми нареди, и ето го тук, десен бутон и Reload from Server, което ще ми позволи да се обновят всички компоненти, и т.е. да се добавят всички промени, които са направени от колегата ми Ивайло в същото време, когато той редактира. А и по същия начин аз вече мога да запаметя изделието си, защото то е напълно готово. По същия начин мога да направя и с моя чертеж, т.е. да го запаметя и да го кача, така че да бъде чертежът ми използваем и за колегите ми, не само за мен. Ами, добре, промяната се отразила и в чертежа. И сега, вече след като съм завършил моята задача, отново се връщам в приложението Collaborative Tasks, штраквам върху моята задача и след като Ники иска чертежът от мен, аз му го прикачам и също така мога да му напиша едно съобщение, все пак той да бъде нотифициран за отразената промяна по въпросната задача. Изпращам това нещо и мога да пристъпя към завършването на моята задача, просто отново чрез провлачване на задачата в последната секция завършени задачи. Ами, след като съм направил това нещо, не ми остава нещо друго, освен да дам думата на Ники. Ники, вече ти си на линия. Добре, супер. Така, видяхте до сега Иво и Вили докъде направиха промени, свързани с нашия проект. А сега ще видя какво се е получило и каква е гледната точка от страната на ръководителя на екипа. Така. Както видяхте, в платформата можем да комуникираме по различен начин, не само с различни постове и да ги наречем и чат система. Ами аз мога да получа информация за съответните промени чрез ето този Notification Center, в който аз получавам и съответните съобщения и мога на едно конкретно място да видя какво точно се случва, кой кога е споменал нещо свързано с даден проблем или задача, която ме интересува. Всяка промяна в статуса, апдейт или коментар се появява ето тук, именно в този Notification Center. И това прави 3D Experience платформата също много удобна, защото мога да открия информацията, която ми трябва много бързо и лесно. От тук нататък сега е време да проверя проблема, който бях дал на Ивайло за решение и да видя какво точно е неговото предложение за решаване. Отново влизам в този проблем в issue management. Мога да разгледам това, което Иво е направил, промените, които е направил, добавил е именно този стабилизатор. Изглежда наистина добре, така че мисля, че този проблем е решен и той ще ни предпази от усукването. Именно затова директно мога да маркирам този проблем като решен. От друга страна, мога да превключа между няколко от различните си секции в дашборда, където да прегледам и това, което Вили е направил, а именно директно от Bookmark Editor-а аз мога да добавя чертежа, който Вили е направил. Виждам всички промени са отразени според задачата, която му бях пуснал, така че директно аз мога от тук да сменя статуса на този чертеж към одобрен. И когато аз го сменя към одобрен, това прави този чертеж заключен, т.е. той не може повече да бъде редактиран от моите колеги, което прави нещата още по
сигурни и аз сега съм спокоен, че този чертеж в, с тази ревизия, която е, може да бъде изпратена към съответния клиент или пък да бъде пусната в производство. И по всяко едно време аз имам проследимост на версиите и ревизиите, които са създавани в тази платформа. Така че можете да бъдете спокойни и от тази гледна точка. Сега, след като всички задачи са вече решени, директно в нашия форум, аз мога да споделя информация за това, че отивам да се видя с клиента, защото съм видял всички проблеми, отразени коректно, всички проблеми решени. И това, което всъщност нашата фирма има като заявка от клиента, е тази заявка е била извършена, всички промени по нея са били извършени, така че сега остава да запознаем с тази информация и нашия клиент. Така че до тук видяхте няколко много интересни възможности на платформата 3D Experience за възможностите за управление на вашата документация, на вашите данни, защото нали, тук вече говорим не само за документи, тук вече говорим за данни, не само за файлове. Както видяхте, вие можете да управлявате различни рискове, различни задачи, различни проблеми и така нататък с възможностите на 3D Experience. И то, разбира се, в зависимост от ролята, която вие имате в платформата. Така че по всяко едно време с платформата екипите могат да проектират доста по-бързо заедно, с по-малко грешки и както виждате, тези потребители могат да работят дистанционно без проблем, без да е необходимо да се свързват с VPN, да използват сложни връзки, да с някой системен администратор или да имате такъв отдел от системни администратори, който да се грижи за свързаността между различните ваши колеги, което значително облекчава ежедневната работа с сигурност и съответно намалява разходите. А и за добро или лошо, сега повече от всякога компаниите търсят начини за да централизират и да подсигурят информацията си в облака, защото тя е същевременно сигурна и пък от друга страна достъпна точно до конкретни заинтересовани лица, до които, нали, за които вие давате достъп, разбира се. И съответно тази платформа ни помага да се оптимизира колаборацията и да се осигури едновременното проектиране, както видяхте, без проблеми. Така че това са част от възможностите на платформата 3D Experience, с която искахме да ви запознаем. Вие директно, когато започнете работа в платформата 3D Experience, получавате още от самото начало интегрирани PLM възможности, т.е. за управление на жизнения цикъл на изделието, не само за управление на данните. Така че до тук използваните роли, които до сега ви показахме в 3D Experience, са три. Разбира се, започваме от базовата роля, колаборатив бизнес иноватор, без която няма как да работите в платформата, с която видяхте различни приложения като 3D Play, като Swim с възможностите за комуникация в нашия форум, различните видове дашборди, т.е. различните видове информационни табла, с които ви запознахме. След това идва етапа на колаборатив индустрия иноватор, който пък предлага същинските възможности за управление на данни с така наречените issue management, нали, за управление на проблеми с промяна на съответните състояния на жизнения цикъл на съответните обекти и така нататък. И
Не на последно място ролята колаборатив дизайнер за SolidWorks, която пък ни даде възможност или даде възможност на моите колеги да директно през SolidWorks да могат да споделят информация вътре в платформата, да качват информацията вътре в платформата и съответно да работят безпроблемно заедно по един и същ модел, което значително ускорява работата по създаването на продуктова документация. Така че сега, ако имате въпроси, не се колебайте да ги зададете в панела в дясно, в полето за въпроси, questions pane. По всяко едно време ще се опитаме да ви отговорим, ако има нещо неясно. Така, докато мислите какви да са въпросите, това, което исках да също така да спомена, е за това, че можете да получите повече информация за продуктите, които предлагаме на нашия уебсайт DITRA.BG, или пък да се абонирате за нашия YouTube канал, което силно ви го препоръчвам, защото там в момента, в който качим нов уебинар или запис на видео, новост в SolidWorks или информация за 3D Experience или за някои от другите продукти, които предлагаме, можете да бъдете информирани именно чрез това абониране. Така че не се колебайте да се абонирате именно за нашия YouTube канал. 3D Experience платформата съдържа огромен брой приложения, както и огромен брой роли. Разбира се, в последствие ние ще продължим с нашите информационни уебинари във връзка с платформата и с възможностите, които тя предлага. А както виждате в горната част на екрана, SolidWorks е само една малка част от портфолиото, което предлага Dassault Systems заедно с платформата 3D Experience. Това беше от нас. Благодарим за вниманието. Надявам се да ви е било интересно. Ние ще останем още малко време на линия за допълнителни въпроси, така че не се колебайте да се свържете с нас.